Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground. Как се казвате, момичета? Ели. Кали. Коя песен си избрахте? На Саша Лопес All My People. И кого ще поздравиш с нея? Кого? Всички от Сухата река, от Дружба и от Гео Милев. Иван Вучев. Кой е това? Какво? Кой е той? Един дебел. Добре, кой ще му пожелаеш? Да отслабне? Да. Това гаджето ти ли? Не, бившото. Що гадже? Ти е дебело. Добре, няма лошо. Я кажи за твоето гадже. Не, аз нямам в момента. Смисъл имам, ама... Jasmine. Искаме да поздравиме Стойчо от Пловдив. Кой е той? Черен вълк се пише във Фейсбук. Много го обичаме. Така ли? Добре. Специално за Стойчо. Обичаме те! Обичаме те, добре. Гледате ли X-Factor, момичета? Да. Кой ти е любимец? Гомил. Кой ще му пожелаеш? Дано искам... Да. Да дебелее, нали? За да го харесаш. Да. Добре, момичета, много благодаря и пожелавам много хубав ден. Чакай. И за кой? И за... Не знам, не се сещам. Ти сещаш ли? Не. Сети ли се някой друг дебел? Да, и за Коко. И за Коко. Някой друг, това ли са? Да, това са. Това са. Добре, момичета, благодаря и пожелавам хубав ден. Мерси. Чао. Hotspot.